Какво става с проверката на Борисов от испанската прокуратура по повод къщата за бившата мис Бикини, която за пръв път протече в разговора Янева Ченалов, и по повод магазина Шервино в столицата на Каталуния? Пряко Атанас Чобанов, главен редактор на Bird.bg. ГЕРБ ще загуби първото си място на изборите. Въпросът е с колко и защо. Какви са сценариите след 11 юли? Кои са възможните коалиции и първите решения на 46-тия парламент? Гост Арман Бабикян от Изправи се мутри вън. Как резултатите от работата на служебния кабинет и на парламентарния вод ще се отразят на кампанията за президентските избори и на шанса за преизбирането още на първия тур на Румен Радев? Гост Слави Василев, политолог. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.